автомобил, който да бъде използван за охрана в селото и за защита на собствеността на хората, която има тук. Има положителна така реакция от старите автомобили на Народното събрание. Това искам да подчертая веднага. Получихме този автомобил, който е возил депутатите преди години. Трябваше да бъде направен ремонт на него и общината направи този ремонт по автомобила. Така че мисля, че в момента на кмета му връчвам документите и ключа на един така изцяло готов автомобил, който да го използва съгласно така, това, което той е посочил в мотивите за неговото използване. За защита на сигурността на хората и на собствеността в Гърсо. Това е добро, но да има повече такива случки в селото. Би трябвало да го ползва общината, кметството. И да го ползва за услуги на цялото село. Той е даден за селото. Това е добре. Трябва да има такава охрана. Защото няма какво да криеме. Кражбите са явни на лице. Аз нямам наблюдение между другите села, кой какво са облагоденства от тия пари, но знам, че парите не стигат. При тая криза не може да се постигне всичко на 100%. Независимо. Да оставим на страна политическите сили и кой къде дръпа и кой за къде клони, но истината, че парите не стигат. Както в едно семейство, така и тук. За да станеш кмет на едно село, независимо от колко жители е селото, трябва да имаш някакво образование, някакъв ценз. Не само да си казваш да станеш кмет и еди кой си съм. За да вземеш да говориш пред хората, трябва да имаш реч да говориш. Не можеш със седми клас и да станеш да управляваш едно село. А и тоя кмет, откъдто стана, тук малко поне се оформи площада. Иначе при другия кмет нищо не видохме от него. Да, за цело говориме, що се оправи. Оправи поне центъра по покрайнините, вече не ги търси, ама поне центъра оправи. Да има център, защото тук всичко минава през център. Да има центъра някакъв облик на това село. Селото ни е било едно време борческо село. И няма да го оставиме така.